БДЖ увеличава с допълнителни вагони съставите на някои влакове, които пътуват по основните направления в страната. Увеличението на композициите се прави с цел да бъде осигурено удобното придвижване на клиентите по време на почивните дни по повод националният празник на Република България 3 март. От днес до 6 март включително националният железопътен превозвач ще предостави над 13 500 допълнителни места във влаковете по най-натоварените маршрути в страната. От БДЖ напомнят на своите клиенти, че при закупуване на билети за отиване и връщане могат да ползват от 10 до 30% намаление от редовната цена на билета в зависимост от различните търговски оферти на дружеството. Клиентите на националният железопътен превозвач могат да получат подробна информация за свободните места във влаковете през почивните дни от служителите на гишетата информация и билетните каси в железопътните гари и бюра в страната или на националният информационен телефон 0700 10 200.